Няколко пъти сме я канили. Вчера сме обявили, че сме тук. Цялата страна разбра, че ние в 11 часа днес ще ходим на Площано 20. Госпожа Нина ни намери време да дойде и да се срещне с нас. Както работи тя през медиите, ние друг контакт с нея нямаме. Аз мога да ви покажа в момента и това визитна картичка ми е изпратила с коледната такава до районния съвет, в която посочва един телефон въпрос и мога да ви покажа след малко. Един телефон въпрос. Протестната декларация е внесена, бяха допуснати само двама човека хора, защото лични мерки, и Теодора Калачева. Велик да, прима. Атанас Василев, Жара Милова Сядоха, Веднеша, ами ще изчакаме най-малко да дойде или някакъв не да го обърне или малко. Господин Татарски дойде и така, Татарски дойде и ни се проводи догоре. Догоре ни пое още една жена и това ние бяхме ескортирани до деловодството. Там, да ви покажа, в деловодството как се работи. Ами по-нагоре трябва да вдигнете телефона. Вижте на бюрата на деловодителите. Снимки на компютрите. На Бойко Борисов по държавно съдържание. Така, след което депозирахме си позицията и в коридора ни срещна господин Зафиров и госпожа Вяра Емилова, точно така. Тя беше любезна, както винаги, усмихната. Господин Зафиров обаче, с ирония и сарказъм, идва и казва: разбирам, че има някакво напрежение. Аз си думях този въпрос, честно, сърдечно. Казвам, сериозно, сега ли го разбирате? Да, някакво напрежение има. Когато тогава живеем в някакво население, не само в паралелни държави, в паралелни партии. До 12 януари, крайния ден, задаване на вод ние нямахме възможност да зададем такива въпроси. Да, нямахме да искахме да почукаме и на вратата на госпожа Нинова. Едно важно, че не допуснете до там. Нали ви казвам, че ние